Новото разширено и допълнено издание на речнико на Баце вече е в ръцете на читателите си. Кой е Баце? Кои са сентенциите, които изповядва? Разбран ли е извън рамките на Северозапада и още много въпроси, на които ще отговори човекът, стоящ зад това издание Огнян Пищиков. Огнян Пищиков е роден във Враца, трето поколение врачанин. Бил е депутат и заместник областен управител, автор е на забавно-хумористичното издание Речнико на Баце и поредицата Чергата на Баце, които са изпълнени с диалектен език. Обикновено Баце не иска, а сака. Не отива, а отважда. Не куца, а кьопа, не яде, а кльопа. Не жуми, а мижи, не друса, а мъндръса, не къса, а кине, не скромничи, а се скомросва, не се хили, а са лези, не се шегува, а са кюрлува, не прави любов, а са ломборосва и не е лош, а просто е неела. А когато не може да разбере какво точно прави, то той или такова, или унодва. Баце нема какъв друг да е, освен врачанин, ама може и да е с по-общ корен от Северозапада. Он си е такъв, отгоре до доле и обратно, и учирвата даже. И няма да го сбъркате с шопето, от и Баце си е друг чешит. Баце едно говори, друго казва, а трето се разбира. Баце така знае, така говори. Он много знае, много говори, па и кой ще го разбере. И затова кой не сака Баце го фръли на джанката, трябва да му чете речнико. Първо ще трябва да се напъне, после да се емне и без да се напиня много да го изчете от кура до кура. И кой стане готов, па да се емне и да се довлече на гостки Враца на семинарни занаятия. Па да седнат с Баце долу омазата, да кръснат от винцето, да се насунат с покракло и да се нафръгат до козиркатата да му провери он нивото на знанията. А като изчемреят и Баце му викне камтаве пустиняк, он е веднага да го разбере и да ги стане и на двамата убаво. Ой, здравей, добре сме те заварили първо. Здравейте, заварихте ме по пантофи. Ами, така искахме да те заварим. Не искахме да те каним при нас в студиото, искахме да те заварим точно така по пантофи. Забавно-хумористичното издание Речнико на Баце е факт, вече е на пазара. Първо честито. Благодаря. Твоето изследване на езика на врачани с какво започна? Нека да се върнем по-назад. Хора, които следят проявите ми през последните 2-3 години, знаят, че аз подготвям една книга «Социално-психологически портрет на врачанина». И в нея една от главите беше езика на врачанина. Книгата е много интересно направена. От една страна разказва общите проблеми на града, от друга страна частните проблеми на града или проблемите на населението. И аз мислех, че ще мога да направя 2 глави. Едната да се казва езика на врачанина, езика на Враца, а другата езика на врачанина. В хода на изследването стигнах до идеята, че не може да се направят 2 отделни глави, че езика паралелно върви с историята на града, че израз на нашето битие през последните 2500 години, откакто съществува Враца, и че е запазил доста от, от корените от преди 2000 години. Изследването ще стане много сериозно. За съжаление обаче, веднъж в едно заведение ме срещна Петър Петров, небезизвестният Петър Петров, Визит Враца, и ми каза, че се е приготвил да прави някакъв речник на врачански език. И аз викам, аз имам речник готов, направен. Съдържаше около 1500 думи. Дадах му го след няколко дни, той го прегледа и вика, много хубав, ама това кой го интересува? Кой го интересува, кой откъде е дошло? Как е дошло от тракийския, как е дошло от гръцкия, как е дошло от турския език? Вика, не можеш ли нещо друго да го направиш? И тогава стигнахме до идеята да го извъртим в оня леко закачлив вид, в който всъщност той се възприема в момента. Поработих доста, смених формулировките и първия речник излезе с един набор от думи, най-знаковите думи, които така ни отличават от другите хора в България. Те не са толкова различни от гледна точка на езика, колкото от гледна точка на смисъла, който се влага в тях. Речника обаче срещна изключително голям интерес. Тиража не е за споменаване, но е факт, че от България до Канада и до Австралия речникът вече е стигнал, защото почти няма място на света, където да няма врачанин. Врачаните като че ли се възгордяха с едно такова издание.
Много е важно да отидеш в държава, в която хората говорят с 500-800 думи и да им покажеш, че ти идваш от район, в който само диалект е 2500 думи или 3000 думи. Ние не си даваме сметка за това, но нашия език е много богат. Той надскача общите размери на българския език. Тук са запазени много архаични думи, запазени са много думи от миналото, запазени са много чуждици, които вече не се употребяват в български език, дори не се употребяват от самите държави, от които са произлезли. Да кажем, думи с турски привкус, които в Турция вече никой не употребява, защото се е загубил смисъла. И така нататък. Речнико е на Баце. Кой е Баце и откъде се появи Баце? Баце е знакова фигура. Баце е всеки от нас до доказан на противното. Мисля, че всеки врачанин сам по себе си е Баце. Не е тайна, че това е най-разпространената дума в езика на врачани и по това можеш да отграничиш един врачанин от всички останали хора в България и по света. Първата му или втората му дума при среща с него е "Здрасти, Баце", "Кажи, Баце". И повечето от врачаните са наричани от най-близките им приятели извън Враца Бацето. Няма врачанин да му не му викат в някаква интимна компания, да не му викат Бацето, само заради това масово употребяване на думата Баце. Втората закачка ще я кажа в посока, има реален образ на Баце. Аз и друг път съм казал на журналистите, че този реален образ живее в село Камено поле. Това е моя брат Кръстю, който аз само имитирам в тези книжки. Той е неизчерпаем източник на врачанизми. Той е неизчерпаем източник на бисери. Непрекъснато ражда бисери в хода на самото говорене. Иначе е скромен човек, не е световно известен. И третото, разбира се, е желанието ни да търсим един знаков продукт на Северозапада. Ние дори вече сме издигнали Баце до ролята на някакъв проект, сериозен проект. Искаме да направим от Баце запазена марка на Северозапада. Стараем се това Баце да не е само обращението, езиковото обращение, а да се стигне до някакви фестивални форми или нещо друго на Баце. Дори имаме някои идеи, които, ако обществеността ни подкрепи, ще надскочиме малките изданица, малките книжки, които в момента се разпространяват. Баце ли има проблем с града или града има проблем с Баце? Като говорим за Враца и врачани. Баце и Враца са като двете страни на монетата. Ако едното е герба, другото е стойността. Баце е стойността. Аз мисля, че ако разширим темата и надскочиме собствените размери на Враца, Баце е другото лице на Северозапада. Он е незлоблив човек, който умее да се шегува, който умее да флиртува в компанията, който умее от всяко нещо да направи закачка при така тежкия северозападен живот, който водим. Допускаш ли, че Баце може да е и темерут? Или той си е народен човек, който си седи в кръчмата на масата и си ръси закачките? Значи аз предпочитам Баце да е този образ. Много пъти са ме питали дали сами аз изобразявам Баце. Значи аз съм си малко темерут. Баце е веселата страна на живота. Баце е безхитростният врачанин или безхитростният човек на Северозапада. Човека, който обича света. Не който сутрин не го обича, а след обед го мрази. Както обикновено е врачанската традиция. Думата Мозовир има ли е в речника? Тя от Северозапада ли е тая дума? Безспорно. Даже последния път доста добре съм обяснил, за да знаят хората, че всъщност това е много обидна дума. Тя е от арабски език и означава клеветник. Най-общо означава клеветник. В турския език това е изключително обидна дума. У нас обаче се възприема във врачанско като зевзек. Да, като закачлив човек. Значи това се възприема от местните зевзеци. Аз наскоро правих анкети в село Чирен, точно за това какво е Мозовировък. И жените така съвсем спонтанно ми отговаряха: нещо много ниело. Да, така е. Значи не че само, че е нело, а най-нелото. Мисля, че когато издавахме вестнико на Баце, имаше специална статия посветена на мозовирите и там така надълго и на широко бях обяснил, че думата Мозовир е непозната в нашия район. Тя е мюзефир с 2 Ф. И поради нейното непознаване,
тя се произнася по различен начин. В Враца може да чуеш като музовир, музовирин, а в Криводол дори е издигната до ранг на професия. Казва се музовирджия. Тъй като в български език окончанието на джия, нали, означава професия. И не е най-добрата страна на врачани, най-добрата страна на хората от този край. Но си има конкретен повод да получим това определение. То ни е наложено. Наложено е от Никола Обретенов. И има конкретен случай. След освобождението, когато Врачански революционен комитет, хора като Мито Анков, секретар на комитета и други се обръщат към Никола Обретенов да каже истината за смъртта на Ботев и да каже къде са парите, които Врачански революционен комитет е изпратил на съзаклятниците на Българския централен революционен комитет и конкретно за участие в Априлското въстание. Предполагам, че знаете, че тия пари изпратени за пушки, които е трябвало около 800 пушки да се купят по тогавашните цени, така и пушките не стигат до Враца. И след освобождението официалната версия е, че пушките са били използвани за въоръжаване на Ботевата чета и на останалите две чети, които пътуват с Радецки. Мито Анков и другите задават на Никола Обретенов въпроса за парите. И тогава той прави една пресконференция пред журналисти и им казва с един удар убива два заека едновременно. От една страна им казва тия врачански музовири да си мълчат, да не вземат да кажа аз кой уби Ботев. Като по този начин първо хвърля върху нас обвинението за убийството на Ботев, което дълги години след това се едва ли не разпространява и масовата версия в цялата страна почти 100 години е, че Ботев е убит непременно от българин, макар че няма никакво значение дали е врачанин или не е врачанин. И втората страна е, че ние сме някакви клеветници. Ние сме музовири. Тоест думата е привнесена в нашия език. Но врачани се подхванали като някаква забавна дума. Имаше местни завзеци, които издаваха вестник Музовир. Вероятно от срещите си с други колеги хумористи научиха, че тази дума не е много прилична и я обърнаха на Веселяк. Вестника по-късно се казваше Веселяк. Мисля, че нямаме никакви основания да се гордеем с такава дума и да, като Байганю в банята, да викаме, нали, Болгар или да викаме аз съм музовирин. Но врачанина обича, като се появи пред някаква компания, непременно да каже, ние врачани сме големи музовири. Той не казва за себе си. Той обикновено казва за другите врачани, така наклеветява, нали, и своя град и съгражданите. Понеже казваш, като попадне в друга среда, извън рамките на Северозапада, Баце разбран ли или си остава неразбран? Първо питам те хипотетично, разбран ли е? А след това вече ще говорим и за това дали разбират всъщност този език на Северозапада, останалите. Баце, разбира и врачанина, обича да бъде център на внимание. Попадайки в друга компания, той непременно подхвърля някакви закачливи, пиперливи думи. Той непременно започва да подхвърля врачански изрази, да говори на врачански, за да привлече вниманието върху себе си. Врачанина много обича да привлича вниманието върху себе си. И ако не му обърна внимание, се прави на живо чудо. Докато накрая компанията го по някакъв начин го възприеме. Не е тайна, че врачанина е душата на всяка компания, но е и човека, който обикновено разбива една компания или накрая я разваля. Искани са да бъдем забелязани. Врачанина обича да бъде забелязван и иска да бъде забелязван. И непрекъснато прави неща, за да бъде забелязан. Един от начините да бъде забелязван е като говори странно на този врачански говор, за който така сме се събрали да си поговорим. Имаш ли наблюдения? Ти познаваш много хора в страната, не само в страната, извън пределите на страната. Разбират ли изобщо за какво става въпрос? Четейки, да речем, речника на Баце. Имаш ли отзиви? Имаш, предполагам. Не, ако хората разбираха какво се говори, нямаше да има нужда да издаваме речници. Една от причините да издаваме речник е, че масово навлезе употребата на врачански думи. В София сега е модерно да се говори на врачански, поради няколко телевизионни предавания, които се занимават с подобна тематика. Принудих се да събера и обясня някои врачански думи. Първо, защото те са непонятни на самите врачани. Второ, защото са непонятни на онези хора, които ги чуват. И трето, защото тези думи имат много дълбок смисъл. Някои от тях имат много дълбок смисъл. Кажи ми една-две от тия думички. Примерно универсалният български глагол унождам, който предизвика смях обикновено от другите хора.
Сега, например, от новия речник, самите врачани ще разберат, че става дума за два отделни глагола. Единия е унождам, а другия е унуждам. Смесването на двата глагола е довело до масовата употреба на изрази, от които човек не може да разбере какво всъщност искаш да кажеш. Когато кажеш ще унодам она врата, това може да означава, че ще отидеш да й оправиш бравата, да я смажеш, нали, като се движи, да не скърца, нали, или ще я ремонтираш по някакъв начин. Ще унодам козата. Това означава, че можеш да я изведеш на паш, можеш да я вържеш, можеш да я издоиш. Всичко може да се. Унодам е универсален глагол. Той замества около 500 глаголи на действието в български език. Всичко във врачански език може да бъде казано с глагола унодам. Но унождам или унуждам е категорично сексуален глагол от времето още на траките или на римляните. Ако разгледаме семантиката на думата, ще видим, че това изразява действие отвън навътре. Унуждам. И че може да бъде спокойно свързано с думи като нужда, понуда и с универсални думи от латински език, където думата нуда означава или нещо сексуално, или означава гол. Гол човек. Или означава раждан. Така че унождането и унуждането са две различни неща. В единия случай обаче резултатът е обикновено след около 9 месеци. Езиковия принос на Баце какъв е? И в кое се изразява? Запазили сме... Прекъснато, но при всички положения да обогатява език. Да. Значи новото издание има характера на тълковен речник. 1500 думи, обяснени с оня привкус, закачлив, с който хората обикновено са свикнали да възприемат нашия говор. Има характера на обяснение на думи, които или сме забравили, или скоро ще забравим. Мисля, че дължим на нашите баби, на нашите прародители, създаването на един такъв речник преди окончателно съвременния език, който не знам дали трябва да наричаме вече български, заради универсалността на думите, които се употребяват. Преди съвременния език, този език да е изчезнал. Съществува опасност първо хората, които употребяват врачански думи след време да изглеждат като някакви зевзеци или някакви така недорасли хора. И второ, съществува възможността тези думи завинаги да изчезнат от езика. Така както хиляди архаични български думи са изчезнали от езика. И днешният смисъл вече не се възприема, не се знае. Да вземем глагола ниелам. Значи, никой в Враца не знае, че в нашия глагол ниелам е запазен един архаичен български глагол, който вече почти не се употребява. Изключително хубав глагол. Това е глагола хвелам. От него останала само думата хвала и хваля. Хвелам значи ставам за нещо. Понеже врачанина не говори положително. 90% от неговия език е отрицателен. С отрицателен заряд. Той никога не употребява, че нещо хвела или фела. Той винаги казва, че не хвела. Значи, да вземем случая, фела ли ти виното? Хубаво ли ти виното? Фела ли ти тая годин виното? Нали? Отговора фела или не фела. Врачанин ще каже не фела. И поради особеността на местния говор, хъто е изчезнало, въто се е видоизменило в ф, след това е изчезнало и самото ф, след това се е получила палатализация и се е получил израза ниелам от не хвелам, не ставам за нещо. Например, село Нефела, името на село Нефела идва от да. Водата не е ставала за пиене. Просто водата не е ставала за пиене и селото се е казвало, извора се е казвал Нефела. Не става за пиене. Бац е положителен герой, нали? Аз го възприемам като положителен. Герой, Бац. Аз го възприемам като положителен. Защо врачанин е толкова отрицателен човек? Защо е такъв негативен врачанин? Едно 90% наистина врачани са негативни хора. Защото има качества. Има качества, които не се забелязват и той е принуден да ги изявява по друг начин. Преди малко споменах за начина да се бие в гърдите като байганя.
врачанина се чувства недооценен. И привлича върху себе си вниманието по някакви странни начини. От кой трябва да е оценен това врачанин? От останалите. Има едно подценяване от страна на останалата част на България към нас. Създаден е отрицателен имидж. Така ти си предполагам, чувал си, със сигурност си го чувал, северозападнала България, нали? От северозапад идва. Така ли стоят нещата с северозапада? Значи аз мисля, че... Ти отдеве каза нещо много че ние преиграваме той с израза... Той е яд и рай. Северозапада. Мисля, че ние преиграваме с израза за северозападнала България. Хората не знаят за това. Сменили са се поколенията. Хората вече не ни възприемат от към оная отрицателна страна, която е била натрупана от местната журналистика преди 100-120 години, от Кънчов. Кънчов прави един роман за Враца, една повест, която се казва, която нарича града си Глухов. Измисля име на Враца, през цялото време описва Враца, но с друго име. Града Глухов. Намек е от преди 120 години. Ние не умеем да изявиме качествата си и не умеем да говорим добре за себе си. Врачанина, когато отиде някъде, за да се хареса на другите, говори отрицателно за своя град или за своите съграждани. Той никога не казва, аз съм негодник. Той винаги казва, ние сме големи негодници. Или ние, врачани, сме големи негодници. Кажи за себе си. Тоест привлича така позитивните мнения с в същото време, ако човек погледне природата на този край, от Видин до Искърското дефиле, девствена природа, красива природа, световно неизвестна природа. Ако погледне тракийските съкровища, които имам, 2/3 от тракийските съкровища са намерени в нашия край. От Вълчи трън, Летница, Враца, Галиче, Рогозен. Най-големите съкровища на България са намерени тук. Последните години се дига голяма шумотевица около долината на царете и намереното там злато. Но то никога не може да бъде съизмерено с намереното злато и сребро в Врачанския регион, къде са живели трибалите, траките трибали. Каква е причината? Ние ли сме си ги правили? Грабили ли са ги трибалите и са ги носили тук? Няма никакво значение. Но 2/3 от тракийски съкровища се намират тук. Чакай да те питам нещо за трибалите. Прекъсвам те, ама кажи ми нещо от психологията на трибалите. Характерно за трибалите. Останало ли е нещо, питам те, останало ли е нещо от трибалите в Баце? Ние сме трибалите. По силата на обстоятелствата. В рамките на Римската империя сме се явили в периферията. В рамките на Турската империя сме се явили в периферията. Не сме били засегнати от големите цивилизационни или не цивилизационни форми на развитие, които е предложила едната или другата империя. И тук сме се съхранили, тук сме се запазили. Думата трибал от езикова гледна точка се е перифразирала в думата торлак. Торло и трибал езиково, аз съм сигурен, че може да бъде доказана връзката между двете думи. Турци са наричали торлаци, обаче българите с обидно наименование. Те са смятали торлаците за непокорни, торлаците за диви. Ние спадаме към района на торлаците. Езика ни е пряко свързан с така наречения торлашки диалект. Между другото, езика, който се говори в района на Враца, на Врачанско, северо-западна България, Шоплука и Македония е от един същия езиков, с един същия езиков корен. Това е... Тук почти преминава етовата граница. Нали? Специалистите, които знаят за ятова и етова граница, веднага ще разберат, че всъщност тук при нас прекъсва ятовата граница на нормалния български език и започва етовата граница, която за мен е била отграничение на два големи тракийски рода. Тракийски племена вероятно са били една съвокупност говорещи, а другите говорещи. И така си е останало от хилядолетие. В северо-западна България от 2500 години нищо не се е променило. Освен построяването на пътища, железници, къщите са станали други. Начинът на мислене продължава да бъде начинът на мислене на трибалите. Трибалите не са признавали авторитети. Херодот, който описва племето трибали като последно племе на света, той е смятал, че след трибалите не живее никой друг. Първо той твърди, че са били изключително много. Той е наричал района Трибалско море, което означава, че тук е много голямо население. Второ, липсата на уважение към авторитетите. Той казва, трибалите мразят
боговете и царете си. Те не обичат да бъдат подчинени. Когато има гръмотевична буря, трибалите обръщат копията си и стрелите си срещу боговете. Започват да замерят със стрели боговете. И до ден днешен в северо-западна България единствено е запазен обичай, като започне да гърми и да трещи, бабите изнасят или бутик, или ръжен, или някакъв нож и го слагат отвън, за да спрат гръмотевиците. Това е от 2500 години, от времето на Херодот. Трибалите са били войни, професионални войни. Останалите тракийски племена са ги използвали за уреждане на взаимоотношенията помежду си. И вероятно трибалите не са имали много сериозни трудови навици. Те са можели да се набавят всичко по един така нормален за един такъв народ от преди 2500 години начин да си набавят всичко. И от трибалите те връщам пак при Баце. Кои са сентенциите, които изповядва Баце? Знаеш, че съм издал цяла книжка, която се казва Бисерите на Баце. Да. Цялата философия на врачанина и на човека на Северозапада е вложена вътре. Неговото отношение към труда, към яденето, към пиенето, към секса, жизнената му философия. Всичко се намира в бисерите. Дай мъничко така. В бисерите на Баце. Интересно е, да. Дай за отношението на Баце към труда, към секса, към... Какво ми направи впечатление на мене, след като събрах всичките неща и ги обработих? Че 2/3 от изразите в нашия език, местен език, са или обиди, или клетви, или думи с отрицателно съдържание. Почти няма думи за труда. Няма сентенции на Баце свързани с труда. Дума. С труда. Най-много, например, традиционен израз, който бих могъл да обясня така анекдотично. Дали, Баце заложда по тънката част и в един момент се сетил да попита къде е на булката мъже. И те рекла, къде е? Кръчмата пие вино. И Баце се е досъл и рекла, това е, оня си пие виното, я да му отвъргам работата. Та Баце най-много да свърши тая работа. От всички трудови дейности да отвърля работата на някой друг. Положителният начин на говорене е свързан с яденето и пиенето. Изключително как да кажа, благозвучни глаголи има свързани с напиването и измъкването от него. В нашия език са се запазили два архаични глагола с изключително съдържание. Единият е изчемрева. Аз и друг път съм го обяснявал, но никой не би се сетил, че всъщност става дума за пост състоянието на Баце, след като е употребил. Значи, вероятно в думата изчемревам се крие глагола мр, умира, че мръ, ще мръ, както е от Видин до Враца, горе-долу се казва ще мръ, ке мръ, нали, в македонския вариант. И изчемревам е връщам се от мъртвото. Изчемревам. Тоест няма да умира Баце. И абсолютно същото, ако смените уто, потъмненото у с о, ще видите, че глагола премъртвам е премортвам. След смъртта или извън смъртта. Премуртил. Премуртил това значи, че дали, безпаметно. Напил се безпаметно и на другия ден трябва да изтрезнева с традиционния за врачани начин. Зелева чорба, люти чушки, червен лук и ако имаш киембе чорба, нали, под ръка с много чесън. Добре, друго има ли интересно? Друга сентенция. Пропускаме ли нещо? Ами, трябва да се връщам към... Нали, аз вече съм се настроил със съдържанието на новия речник, който за мен е така доста голяма гордост, защото много от нашите деца изведнъж ще разберат смисъла на някои от думите, които употребяват родителите им, бабите им, все още живите им баби, и ще разберат колко дълбок смисъл понякога има в някоя дума. Колко дълбок смисъл има. И ми е трудно да се връщам обратно към бисерите, но не съм се престаравал да търся положителни изрази в език на Баце. Не знам дали хората забелязват, но всъщност солта и пипера на нашия език, на нашия говор е ударението. Няма човек, който, ако не е местен, може да улучи къде да сложи ударението на дадена дума.
Няма такъв човек. И това се отнася не само за езика, който говорим. Това се отнася за имената на селища ни, за топонимията. Само врачанин може да произнесе името на някое врачанско селище. Нормален човек не може да произнесе. Това е голям проблем на как ще знае той столичните. На Галиче къде му е ударението? Паволче. Да. Няма как да знае. Това са натрупвания. Такива... страшна тайна се крие в това. Ако един ден учените рекат да се занимават само с топонимията на Врачанския край, десетки хора ще станат доктори на науките. Изключителна информация се крие в топонимията. Първо, топонимията на израз на нашия език. Ще ви обърна внимание, например, преди да построят магистралата от Мездра за Враца, се преминаваше през едно място, което се казваше така, незнаещите хора го изговаряха Кълни дол и мислеха, че става дума за кал. Той не е Кълни дол, той е Кълни дол. Кълнеш като минаваш оттам, а не че има кал. Нали, поради особеност на Врачанския говор, който във Враца и района около Враца е говор, а в най-близките села на 5-6 км, да кажем Сгори град, Павел Чечелопек, Косталево е аговор. Аговор. Хората не са забелязани, но в тия райони говорят на дап, каща, гаска. Много интересна особеност. Врачанският език е един затворен език. Само в района на Враца и на 5 км около него. Когато през някъде около 1890 година Българската академия на науките изпраща хора да проучват врачански език, те решават, че местният говор най-добре може да бъде изучен, ако се отиде по селата. И посещават близката околност на Враца. От Косталево до Зверино. И описват врачански език по този начин, по който аз ви казвам. С А говора. Гаска, дап, дъп, нали? Гъска, каща, таща, тъща, къща. И така в българската диалектология врачанския език, този език, за който говорим в момента и който е описан в тези малки книжчици, е бил изопачен. Чак 1942-3 година, тук по време на войната и около бомбардировките, идва да живее един много известен български учен, който по-късно става и академик, Андрейчин, който е врачански зет на фамилията Бекови. И той забелязва, че българската диалектология по отношение на врачанския език е обърната с краката нагоре. Че никой не е забелязал, че всъщност истинският врачански език се говори само в самия град и че е изключително звучен, благозвучен и че няма нищо общо с описанието на врачански език, който е отразено в българската наука. И до ден днешен тази грешка не е поправена. И до ден днешен в диалектологията се учи за врачански език по начин, по който той е бил регистриран през 1890 година в близката околност, а не в самия град. И това е заслугата на третата книжка. Третата книжка не е толкова свързана с диалект, а е свързана с вътрешното съдържание на думите. Как тази дума се е запазила в български език, как се е развила във врачански език и какъв принос има тя в български език. Тук има 1500 думи, които определено представляват принос в български език. Защото аз, който съм така дълги години вече се занимавам с това, поне последните 3-4 години, от началото така смятах, че ние просто изопачаваме българския език, слагаме неправилно ударенията, неправилно произнасяме ято, ато, уто, ото и не сме дали никакъв принос на български език. Аз лично бях открил една единствена дума, принос в български език, която не се среща никъде в България. Това е думата ботор. Няма такава дума в български език. Няма тя и до ден днешен няма в речниците. Думата ботор. Но когато започна да занимавам по-дълбоко, тук съм попаднал на десетки думи, които хората хем ще се усмихват по начина, по който са обяснени, защото целта на това издание е да бъде леко закачливо, да бъде леко хумористично. Така ти ми каза, че няма претенции речника, обаче за мен зад този речник стои много труд. Това не се прави лесно в никакъв случай. Нека някой, който е решил, че това е много лесно, да се опита да обясни на детето си една дума. Думата мас. Да се опита да обясни какво означава мас.
Тоест, затваря от тази страна думичката маса, от друга страна казва, това е нещо с 4 крака, на което се слага вино и другия човек да го разбере. Представиш си, зад всяка дума тук съм дал онова закачливо врачанско обяснение, което трябва да предизвика усмивка. Значи има надграждане. Не само, че думата е обяснена с нейното истинско съдържание, но и врачанско съдържание, което се влага в нея. Ти тук се разминаваш с Баце, защото изобщо с врачанина, така много шеговито подхождаш. Забавно хумористично издание, пък всъщност това е труд и пак труд. Или защото врачанина и Баце не обичат думата труд и такова има отношението към труда, го спестяваш. Аз не съм много възрастен, но достатъчно възрастен, за да си спомням преди 50 години език. Преди 50 години във Враца се говореше друг език. Ние сме длъжници на бабите си, на дядовците си. Тези хора бяха запазили този език и го бяха пренесли през вековете. Желанието ни да се приобщаваме към общия български език ни кара да не бъдем вече толкова самобитни и да не бъдем идентични. Което не е ролята на съвремето ни. Напротив, лозунга на Европейския съюз е да бъдем различни в идентичността си. Да можем да покажем идентичността си. Нашия език, местният врачански език, може да бъде една от марките на Враца. Ние нямаме много запазени марки. Запазена марка определено е гроздовата ракия. Няма човек, на който като му кажеш Враца, той да не вика, вие там правите една гроздова ракия, страшна гроздова ракия. Значи това е марка. Марка е езика ни. Не може да бъде марка Ботев. Ние се опитваме да правим всеобща марка на града си Ботев. Навсякъде в България, когато споменават Ботев и Враца, нямам предвид футболния отбор, хората свързват смъртта на Ботев с нас. Ние не се ползваме с добро име точно заради това. И не можем да правим от Ботев марка. Ние трябва да се опитаме във Враца да намериме няколко наши си марки, с които да се опитаме да привлечем вниманието върху района. Едната от тях е език. Другата може да бъде кухнята. Изключителна кухня, врачанска кухня. Тутманик. Тутманика, който и тук езиково може да бъде обяснен. Никъде в България той не се нарича тутманик. Или не се влага този смисъл, който е тук вложен в нашия език. Обикновено се казва местник, зелник, рибник. Нали? А тук аз съм обяснил, че думата тутманик има леко турски привкус. Това е от думата туту. Слепвам. Поне се прави от две олби или две обги. Зависи кой как знае тая дума. От два пласта тесто. И по средата може да се сложи каквото искаш. Но основната идея е двете слепени пласта тесто. Туту. Има в турски език израз, който се казва бердем туту. Двамата заедно, двамата слепени. Когато има двама души, които ходят винаги заедно, но и турците казват бердем туту. Речнико на Баце вече е факт. Някога казваха какви са бъдещите творчески планове, сега казват проекти. Нали? И в това отношение се поизменил езика. Какво следва след Речнико на Баце? Имаш ли вече? Речнико изпревари издаването на основната книга. Ние всички сме длъжници на своя град. Онези, които знаем нещо повече, трябва да го разкажем. Или които сме усетили нещо повече, трябва да го разкажем. Които умеят, разбира се, да разказват. Иначе всеки може да напише книга. Хората вероятно знаят, че аз имам и по-сериозна книга от тези речници. По-сериозни изследвания за града. Ще довърши и ще публикувам книгата "Не убивай Враца, не убивай врачанина". С това ще изпълня дълга си към нашия град. Аз по образование съм икономист и социолог и мога да си позволя да направя някакъв социално-психологически анализ на врачанина. И вече съм достатъчно години да мога да си позволя. Пред очите ми си замина един град и един град се е родил най-малкото пред очите ми. Тоест за целия съзнателен живот от 56-7 години до сега пред очите ми сигурно са минали 100 000 души. Срещал съм ги по улицата. С някой съм пил кафе, с други съм пил ракия. Не по-малко от 100 000 души съм видал пред очите си. И мога да си позволя да направя един социално-психологически анализ, с който да обясна същността на как да го нарека, на това явление. Врачание. Защото врачание е определено явление. Имам да изпълня един дълг към аз се не изсилвам много, като го казвам, но един дълг към България.
покрай езиковите въпроси, с които се занимавах последните години, стигнах до едно невероятно прозрение, защо се казваме българи. И сигурно в близките години, без да се хваля много, ако реши съдбата, ще мога да издам книга, която ще докаже цялата същност на българите. Аз винаги съм си така мислил и съм сигурен за себе си, че ние българите тук сме се родили и от край време сме си тук. От никъде не сме дошли. Ако сме дошли от някъде, ние просто сме отишли до там и сме се върнали. Направили сме един кръг. Затова българската история няма начало и край. Защото ние сме се завъртяли в кръг, а както е известно, кръга няма начало и край. Ако внесеме това обяснение, защо се казваме българи, ще дадем пълно обяснение на същността си като народ. Лично аз си мисля, че ние сме траки по всичко. По език, по съдържание, по поведение. Ние сме траки. Ние сме от първите народи на света. Затова не можем да се променяме. Не може да промениш нещо, което е на 15 000 години. Променят се лесно нациите, които са скоро създадени. Америка се променя ежедневно. Но да промениш Китай, една от древните нации, да промениш персите, нали, които сега там Иран и Афганистан, трудна работа. Ние сме от тия народи. Трудно се променяме, а в рамките на България най-трудно се променят траките трибали. Това е доказано исторически. Единственото племе, което не се е подчинило на Филип Македонски. Влязло е в открит бой с него и го е победило. Всички други тракийски племена са се предали. И накрая на нашия разговор, твоето послание има ли го заложено в речнико на Баце към читатели, в чието ръце ще попадне книгата? Мисля, че се прозира от всякъде. Книжката има официален увод, в който вътре първо се намеква, че има такъв Баце. Второ се намеква, че има такъв език. Създава се впечатлението, че ние си го измисляме този език. От първата книжка и втората останах с впечатлението, че останалите хора си мислят, че това са авторови виждания. Че ние си измисляме тези изрази и тези думи. Третата книжка е категорично доказателство, че такъв език съществува. Вътре нещата са обяснени от към цялостното им българско и тракийско съдържание. Изключително ценна. Предполагам, че езиковедите ще проявят голям интерес. Врачанина не само изопачава думите, Врачанина и създава думи. И те се намират, отговора за тях се намира в втората книжка на речника на Баце. И последно, къде може да бъде намерен речник? Ами не знам. Това не знам. Ние с нощи научих, че и Монтана нямала кино. Ние сме град без кино и град с една книжарница само. Вероятно в тази книжарница ще го има. Единствената книжарница в града. Всички други възможности, които съществуват, ще ги опитаме. Сега колеги ми казаха, че вчера тя книгата се появи съвсем, нали, много е прясна, ама вчера са видели много хора в града, в едната ръка с речнико на Баце, в другата с стъргалка за лед от стъклата на колите. А стъргалката върви с речнико или... Не знам. Честно казано, вие сега ще ме направите достатъчно популярен, за да може хората да ме спират по улиците и да си... Хората го чакат речнико на Баце. Значи, както и да погледнем нещата, речнико на Баце е по-известен от самия автор, от самия създател на книжките. И хората сега ще имат възможност след популяризирането, което правите вие, да ме видят по улицата, да ме попитат откъде да си го вземат. Иначе малвата за него върви пред... Доста преди. Да, доста преди да излезе. Доста преди и няма да обидно да го кажа, но врачани по стара традиция не проявява толкова голям интерес.
Тук всеки врачанин като кръставичара ще ти каже, бе, ти ли ще ми продаваш на мене сега врачански език? Ама той не проявява интерес, това е само явно, видно не проявява но не е интерес. тайна, че врачанина, като иска да се похвали нещо през последните 2-3 години, първата му работа да вземе речнико и да го занесе в София или да го занесе някъде извън Враца. И второ, така минава най-ефтино с подаръците. Аз съм го носила във Варна на приятели, на които им беше страшно интересно. И така искрено се забавлявах. Аз ти благодаря много, че ни прие тук в дома ти по пантофи и до нови срещи. Баце се роди тук, в тая стая, където сте вие сега. Ще продължава да работи. Мечтата ми е да надскочи собствените размери на автора си и на нашия град. Мечтата ми е да създадем един, да го наречем, фестивал на еротичния фолклор. Баце да е основен герой на един начин, с който да разказваме своето ежедневие. Нашия език е много подходящ за разказване на нашето ежедневие. Да разказваме за сексуалните си подвизи, да идват хора от Хасково, от Харманли, от Добрич, и на техния си местен говор, на местен диалект, така непрофесионално употребена думата диалект, да разказват онези неща, които обикновено се случват на чаша вино, в компанията между хора. Можем да направим от това голямо забавление за града си. В Перник правят празник на кукерите, на друго място правят празници на качамака. Ние можем да правим празник на Баце. И от това става туристически продукт. Дом на красотата. Всичко за красотата под един покрив. Доверете се на високо квалифициран екип в много приятна и уютна обстановка. Дамско и мъжко фризьорство, удължаване на коса, маникюр, ноктопластика, педикюр, професионален и перманентен грим, козметика за лице и тяло, масажи, епилация. Тук имате възможност да изберете най-доброто за вашия индивидуален стил. И още, промо пакети за абитуриенти с отстъпка 10%, пробни прически на половин цена. Запазете си част, за да сте неотразими в звездната нощ. Дом на красотата е представителен салон на Кристиано в Рома Груп и работи изцяло с професионални серии на престижни марки. Едноличен търговец Мексико Петър Йорданов организира обучение по фризьорство, козметика и още 33 професии. Фирмата е лицензирана към Национална агенция за професионално обучение и образование и издава държавно признати документи, свидетелство за професионална квалификация и удостоверение за професионално обучение. Фризьорите от Дом на красотата работят като инструктори към Кристиано оф Рома Груп. Адрес: улица Лукашов срещу пощата. Работно време всеки ден от 8 до 20 часа, събота и неделя от 9 до 19. Телефони за контакти 092 62 19 21 и 0898 49 46 26. Това, че твоето, между другото, една вечер, когато беше това на вината, не можах да го опитам. Дали това от червеното? Да. Това от червеното, айде да опитаме да сме живи и здрави.